По никакъв начин няма да позволя, не е ставало и до момента, някой да поставя ултиматуми какво да се прави, какво да не се прави. При коалиция от три независими партии, всяка трябва да зачита мнението на другите, може да прави всякакви предложения, но в никой случай не трябва да ги поставя под условия. И при това положение, аз мисля, че резултатът от този коалиционен среща е предопределен. Защото аз вече виждам по билбордовете в София образа на господин Джамбаски, което. Ясно ви говоря, че приказките на Кара Качанов за а, евентуално, че най-добрият вариант за колицата е да се явяват трите партии заедно, с всъщност а, мимикрия. Мимикрия, зад която се крие идея Джамбаски да е водач. Това е. Да, ли? да. И, и евентуално самостателно явяване на Вемеро. Между другото, тя кампанията на господин Джамбаски започна още от новата година. Лошо няма, но просто няма, как да ви кажа, няма откровеност и няма честно си почтено за в наше отношение. Това е лошото. Това разяжда вече вътрешните отношения и доверието и така нататък. Тогава как да четем знака, който излъчи НФСБ с това, че номинира вас за вода? Ами като, като, отговор на, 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 поведението на останалите две партии. От една страна една такава полуприкрита кампания на ВМРО с издигане на техен кандидат. От друга страна при атака имаме Обединение е декларирано с а, един, една телевизионна особа, случайно влязла в политиката, К коя? която е какъвто е господин Бареков, с парите на КТБ, с, с други думи с нашите пари. А, там се декларираха някакви общи намерения, правяха се изявления, че, ще се, а, че те ще имат в бъдеще европарламент 3-4 евродепутата. Това беше също преди някъде 2-3 месеца. И естествено е да последва номинацията, фактически линията, която прие Националния фронт за спасение на България чрез решение на изпълнителния комитет, да се даде възможност на местните организации да почнат да номинират в структурите си водачи и евентуални кандидати за евролистата на Националния фронт за спасение на България. В противен случай, нашата партия остава в, как да ви кажа, доста изостана даже с подготовката за евроизборите. Защо? Защото бяхме невероятно и крайно лоялни, както сме били винаги и почтенни. Вие ще бъдете водач на листа на НФСБ. Какъв Европейски съюз, за какъв Евросъюз ще пледирате като формула? Федерализиращ се или Европа на нациите, както се казва? Не. Европа на нациите, самостоятелност, максимална самостоятелност и зачитане на националните интереси на всеки от членовете на Европейския съюз. А, моето виждане е, че българските представители трябва да по-скоро да търсят а, участие в политическа формация или в а, а, търсене на коалиции по отделните въпроси с държавите, които са в а, аналогична ситуация, по-скоро държавите от бившия социалистически лагер, тъй като нашите интереси са много близки. А, всички са потърпевши, всички тези държави са до голяма степен потърпевши от една економическа, най-вече търговска инвазия от големите държави, от опите за дискриминиране, какъвто случай имахме с пакета мобилност. И всичко това предопределя, може би, търсенето на консенсус, търсенето на общи позиции. И в тази посока, мисля, че трябва да се работи в посока на защита на, на економическите интереси, основно на България, економическите интереси. А, не. а до момента виждаме, наблюдаваме просто един непрекъснат спор на политическото бойно поле.